Ние сме Hitachi Energy, глобален технологичен лидер в областта на енергетиката и енергийните технологии. Ние създаваме устойчиво енергийно бъдеще за всички нас. Hitachi Energy България предлага пълната гама от цялостни индивидуални решения за соларни паркове чрез проектиране, доставка, изграждане, въвеждане в експлоатация и интегриране към електропреносната и разпределителната мрежа. Повече от 10 години компанията изпълнява експлоатационна поддръжка и техническо обслужване тип пълна грижа, включващи управление, мониторинг, профилактика, поддръжка и подобряване на работата на фотоволтаични централи. В резултат на тези дейности се предотвратяват авариите, повишава се производителността и се увеличава експлоатационния живот на централите, което допринася за високи финансови резултати за инвеститорите. Портфолиото ни включва проекти с мощност над 2000 МW в България и заслужено ни позиционира като лидер на пазара. През годините изградихме силен екип от млади и мотивирани професионалисти. И днес всички ние стоим зад успехите на компанията. Техническите решения, които предлагаме за присъединяване и изграждане на соларните паркове, се разработват индивидуално за всеки конкретен случай. Използваме дистанционно управляемо оборудване с изкуствен интелект и внедряваме най-новите системи за мониторинг на оборудването в реално време. Дейностите, които компанията предлага още, включват прогнозен анализ, оценка на експлоатационния ресурс и необходимостта от обновяване, ремонт и подобрения, мероприятия за увеличаване на производителността и живота на оборудването и съоръженията. Гъвкавите решения при изграждането на мониторинг центъра позволяват интегрирането на нови и вече действащи соларни паркове. В централния офис в София изградихме диспетчерски мониторинг център, осигуряващ дистанционно управление, анализ на данните от обектите, изготвяне на стратегии за подобрения, повишаване на ефективността и увеличаване на производителността на електроенергия. Разработваме и специфични системни услуги за мрежата. Освен високотехнологичните услуги, изпълняваме и всички класически дейности по оперативната поддръжка, измиване на панелите и косене на растителността, оформяне на противопожарни защитни ивици, подмяна при нужда с резервни части и конструктивни елементи. Преди повече от 10 години поставихме началото на отдела по управление, мониторинг и сервис на соларни паркове. Горда съм, че съм част от екипа на компанията. Мотивирани сме непрекъснато да се развиваме професионално, следвайки най-новите технологии в световен мащаб. Ние сме част от енергийната еволюция на света и с нашите технологии помагаме за постигане на целите за енергийна независимост. Нека направим тези крачки заедно. Hitachi Energy. Създаваме устойчиво енергийно бъдеще за всички нас.